Здравейте! Днес ще разгледаме един интересен въпрос: как се спасяваме от греха. Ние живеем на тази земя, на която царуват грях, болести, смърт. Как можем да се спасим? В Йоан 3 глава 16 стих, който е и златният стих на Библията, ни се казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя еднороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Преди Бог още да започне да твори, Той е знал, че един ден в Вселената ще възникне този проблем, проблема с греха. И тогава Той е направил своя спасителен план. Естествено, на всяка създадена планета, където Бог е творил, те са имали този избор между доброто и злото, между това да останат верни на Бога или да последват Сатана в неговия бунт. За съжаление, чрез Ева, а после и Адам, греха навлиза на нашата земя. И Бог толкова възлюбва света, че Той решава да пусне този план за спасение в действие. И ние знаем, че в Битие 3 глава и там в 7 и 21 стих ни се казва, че тогава, след като вече те ядоха от плода за познаването на доброто и злото, на Адам и Ева се отвориха очите и на двамата и те познаха, че бяха голи и съшиха смокинови листа и си направиха препаски. Те познават, че са голи и си правят препаски от смокинови листа, но тогава в 21 стих Бог идва и след като разбира, че те са яли от този плод, Бог им казва: и Господ Бог направи кожени дрехи на Адам и на жена му и ги облече. Тук виждаме как Бог показва на Адам и Ева начина на жертвоприношения. Символа, който трябваше да сочи на Христос, който щеше да дойде и да умре за греховете на хората. И Той ги облича с кожени дрехи. Греха е нещо зло. Е едно зло, което в Библията ни се казва, че заплатата за греха е смърт. Така че Исус идва, за да спаси този свят. И в Йоан 1 глава и там 29 стих, ние виждаме Йоан Кръстител, който, когато вижда Исус, възкликва: ето Божия агнец, който носи греха на света, който поема греха на света. Това, което хората правиха в продължение на 4000 години, принасяйки жертва за грях, се изпълни. Христос дойде като жертвено агне и Той умря на кръста, за да можем ние да бъдем спасени. В Деяния 4 глава, Деяния на апостолите, 4 глава и там в 12 стих ни се казва: и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. Отново в Деяния на апостолите, след като Христос вече е възкръснал и се е възнесъл, дошла е Петдесятница и Светия Дух се е излял върху апостолите и те започват, Петър се изправя в храма и започва да проповядва пред едно огромно множество от хора и той започва да им разказва историята и казва: вие сте тези, които убихте Исус Христос, този, който дойде
да ни спаси. И тогава хората тук в текста ни се казва: и те ужилени в сърцата си казаха как да се спасим. И Петър им казва: повярвайте и се кръстете в името на Исуса Христа и ще бъдете спасени. Така че ние виждаме, че спасението е дар. То се получава чрез вяра в Исус Христос. Но аз искам да обърна внимание и на нещо друго. В Яков, 2 глава, посланието на Яков, във 2 глава, и там 14 и после 17 стих ни се казва: каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? И в 17 стих ни се казва: така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Един вид, да, за да се спасим, ние трябва да имаме вяра. Но какво е мерилото за това колко вярвам? Естествено, това става чрез моите дела. Защото Исус Христос казва: по делата им ще ги познаете. Така че ние вършим дела не защото искаме да се спасим, а защото вярваме. Така че вярата ни спасява, но след това ние трябва да имаме и дела, които да покажат колко силна е нашата вяра. Така че, как можем да се спасим? Единствено и само чрез вяра в Исус Христос. Но след това ние трябва да покажем нашата вяра чрез делата, които имаме. Ако ви е харесала и тази тема, моля ви, лайквайте или поне напишете някакъв коментар. До следващия път!